Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Добро утро, уважаеми зрители на Национална телевизия България! Днес, в понеделник, ние отново сме тук, за да ви запознаем с важните неща, които трябва да знаете, преди да напуснете дома си. Добро утро, бай Сандо! Как Добро си днес? Добро утро на малките моми! Добро утро и от мен. Последния ден на май. Почва си нова седмица. Да. Трудова. От утре нов месец си започва. Да, трудова седмица. Днес с особена гордост искам да напомня, бай Сандо, че съм от Златица. Защото вчера, на 30 май, последната неделя от месец май, всяка година по традиция, град Златица празнува своят празник. И тук е момента да поздравя кметът на град Златица, инженер Стоян Генов, всички мои роднини, всички мои близки, приятели. И аз поздравявам инженера. И не се поддавайте на провокациите на Пирдоп. Точно така. И аз съм така. Златица. Честит празник, Ками. Благодаря. Времето в последния ден на май на цялата страна ще бъде предимно облачно. Очакват се превалявания от дъжд. Максималните температури ще са между 11 и 19 градуса. А до рожденият ми ден остава една седмица. Това е някаква аномалия. Кое? Стокхолм 20, София 18. Знаеш ли къде е Стокхолм? Е, горе, малко преди полярния кръг. Е, как става тази работа? Някой нарочно на наказва. Казвам ти го, те почнаха и климата да манипулират вече. С тия новите техники. А сега малко от историята. 31 май 1876 година. Априлското въстание. Четата на Христо Ботев изчаква в района на връх Веслец подкрепление от околните села. След като се разбира, че въстанието в Трети революционен окръг е осуетено, четата се насочва към Врачанската планина. Нищо не е осуетено. Този, когато се казва за въстанието, получава телеграма пред шефа на революционния комитет Заимов. И той не им казва. Събира ги, напива ги вечерта. И сутринта се облича в женски дрехи, това се казва травестия, и избягва женски дрехи като травестит. Фамилията Заимов са национални предатели поколения наред. На 31 май 1902 година в Санкт-Петербург е подписана тайната българо-руска военна концепция. Има българо-руска военна концепция ли? Да. Слона и мишката. Българо-руска концепция, гати. 902-а. Да, 1902. Епа, това не го знаех. Да, за това сме ние да ти го кажем. Браво! Човек се учи цял живот. Да. На 31 май 1986 година в НДК се провежда голям концерт на прославения оперен певец Никола Гюзелев по повод на 50-годишния му юбилей.
Той е незабравим оперен певец, бас и художник. Много голям певец. Много голям. България въобще има страшни гласове, които пеят по Ла Скала, по Метрополитен, по Кован Гарден. Ние с това сме най-известни. Доскоро бехме с това най-известни. Сега сме най-известни, това сме на последно място. На 31 май 2000-та година за последен път се излъчва телевизионния канал на БНТ Ефир 2. Помна, те плакаха. Така ли? Да. Плакаха, защото преди това нямаше Ефир 2 и то се... Скоро, примерно преди 10 години да е бил най-много. И беха два екипа, едни и канал 1, едни и Ефир 2. Беше с... Ефир 2 беше с такива едни като копчета разноцветни горе. 5, защо беха 5, не знам. Така и беше... логото ляво на екрана и като обявиха това е последното предаване и последните новини и плакаха. Ми създали са си хората нещо. Ама разбира се. Не знам дали в тази честота не, не аз е нова телевизия. На 31 май 2001 година на, за химн на българската армия официално е обявен маршът Велик е нашият войник. Велик е нашият войник е един от най-популярните български маршове и военни песни. Някога марш на 23-ти пехотен шипченски полк. По-настоящем химн на българската армия. Много хубав, текста му е много хубав, където си признават нашите, че не могат да се оправят с армията. На измокрен, гладен, уморен. Защо е гладен войника, бе, усин генерал? Нали трябва да му закарате храна? Измокрен, гладен, уморен, да бе? Обаче бие се като лъв. Нямаме загубена битка. Нямаме, българската армия няма загубена битка. Обаче на масата на дипломацията всички битки са загубени после. С това е характерно нашето военно дело. Днес се навършват 145 години от рождението на Стефан Баджов. Стефан Баджов е български художник. Един от първите, които в следосвобожденската България получава висше образование по изобразително изкуство. Твори основно в областта на малоформалното приложно изкуство, илюстрацията, художественото пространствено оформление и черковната живопис. Нищо не дам за Стефан Баджо. Така ли? Да. Пълен гион съм тук. А рожден ден днес празнува Николай Сотиров, български актьор. Честит рожден ден и още много и незабравими роли. Е, него го знам. Той е в твоята сфера, да. Байсандо. Пич. Да, били сме заедно насам натам. Пич и артист и всичко, Ники. Честит да е. Днес Байсандо, както си говорихме преди малко, е Международният ден за борба против тютюнопушенето. Той се създава през 1987 година по инициатива на Световната здравна организация. За първи път се отбелязва на 31 май 1988 година. С него се цели привличане на вниманието върху тютюневата епидемия, която обхваща с пиволата си в смъртоносна хватка от една трета до една втора от пушачите, съкращавайки живота им средно с 15 години. Традиционно на този ден се провеждат различни кампании, които са насочени към отказване от вредния навик. Световната здравна организация е една негодна организация. Ето сега по пандемията, като се появи, се разбра за една година и половина тук колко нищичко не може. Байсандо, ти може да не го отбелязваш, но ние в отговор от ефира на телевизия Българе ще кажем, тютюнопушенето е опасно за вашето здраве. А и аз това казвам. Който не може да пуши, да не пуши, който не може да пие, да не пие. Нали така? Обаче, тая организация сега по тая пандемия взе грешни решения, много народ измреза заради тех и те сега се не занимават сега кой ще пуши. Това са зависници. Щото виждат едно, големите американски артисти. Кларк Гейбъл, тия там, големите, дето играят, големите, те са трима, се им забравя имената, с цигарата, так, уиски, всички жени около тех. И зависниците ги я тигат, мани го там, пуши, пуши, тапир, пуши и всички са при него, па ти седиш сам като китук. Е, аз не вярвам, че защото е пушил, всички са при него. Това си е било някакъв. Тие неща са привлекателни. Това е султа на живота. Ако само се нахраним и легнем да спим, станем, работим, нахраним се и легнем да спим, какъв живот това? Така живее и мулето. Дето го хранат, впрягат го и пак го
хранат. Така живее и Биула. Не ми разправяйте. Има неща, които са солта на живота и винаги има една група, на моята възраст обикновено са вече, които са против тази работа. Запомнете от мен. Целомъдрието е липса на алтернатива. Така, сега е моментът, в който става ясно, че голяма част, ама много голяма, от женското население празнува. Празнува и то как? Днес е Международен ден на блондинките. Отбелязва се от 2006 година. Честити им и желаем здраве и нови хоризонти. Ма влизат ли и вапцаните ти? Тия деца са вапцали. Влизат всички. Искаме да поздравим и нашата редакторка Албена Ненкова. Много важна роля имат блондинките в съвременния живот. Разбира се, че има маса важна работа вършат хората. Браво, браво. Ти какво не, мислиш? Че брюнетките по-малко вършат. Ти какво мислиш за блондинките, байда? Те са нарочени, според мене. И това го има малко. Разбира се, че са нарочени. Цял живот аз не съм от тия новите поколения, деца се интересуват от цвета на от същия пол. Аз съм се интересувал от жени, защото така беше по мое време, дядо ми е бил, така баща ми е. И трябва да ти кажа, че блондинки или брюнетки едно и също е. Едните били тъпи, па другите били умни. Е, къде е професорката и академика брюнетка? Нема. Освен това, тя както се бодисва, ти никога не мога разбереш коя каква е. Трябва да я събуеш, но да разбереш. Така, продължаваме натам. За спорта. Мария Оряшкова с рекордна 10-та европейска титла в самбото. На финала Оряшкова победи убедително носителката на европейската титла за 2019 година Халина Ковалска от Украина. Гимнастичките ни са втори на световната купа, а Григор Димитров се отказа на първи кръг. Боли го гърба. Да. Това младо рускинче, той ще почне да го боли всичко вече. А Байсандо, знаеш ли, че Мария Оряшкова е от Чулпеч? Не знаех, но тя е чудовищен състезател. Нема джудо, самбо, борба. Те я пускат на всички спорти, ги мачка. Тя е много яка. Много е яка. Виж по нашия край, какви таланти се раждат. И всички таланти са там родени фактически, нали? Да, така. А виж го Григор, който е в Хасково. Виж. Едно рускинче. 35 кила рускинче му виде сметката. От как е с рускинчето не мога ходи. Трима души са загинали при катастрофи през изминалото денонощие в страната, съобщават от МВР. На територията на цялата страна са станали общо тежки 20 пътно-транспортни произшествия. Ранени са 34 души. В София тежките катастрофи са 4, а леките 13. Загинали са 2 души, ранени са 6. За голямо съжаление, една от катастрофите в София е между 2 автомобила с абитуриенти. Челен сблъсък. За радост, травмите са леки, но моля, бъдете разумни и внимателни, значи, защото животът е един. От 3 умрели в България от катастрофи, 2 са в София. Така излиза. И един дето е паднал некъде от некои мост, сигурно без кола. Се е спанал. Това е, тук стават белите ноги. Трябва да сме внимателни, но... Байсандо. Обаче добре, че Господ е пожалил абитуриентчетата, че са младички. Та, само с те да се отраскат, че им минеш, им зарасни. Това бяха нашите новини, Байсанто. Сега слушаме теб. Събота и неделя. Тая държава, държавата в действие. Имаше едно предаване много отдавна, Светът в действие. Та сега държавата в действие. Уважаеми зрители, и от мен добро утро. При тия красавици се замаявам просто сутрин и не мога веднага да вдема. Гледах вчера Кака Кури, която беше в една телевизия, даже не помна в коя. Кака Кури убедено говореше колко тя с нейната партия са винаги прави и колко те са честни и колко те всичко ще спечелят. Тя не гледа, че само преди няма месец ги биха като шкембе в плеп, обаче пак щяла да побеждава. Това няма значение, те всички политици преди изборите така викат, защото Пловдивската организация е бойкотира, няма, кой да, няма листа в Пловдив. Весела Коледа и избега от Велико Търново. Още някакви там пак избегаха. Въобще тя, тая организация е направила, нищо да не говорим за Татяна Дончева, която въобще не ни е бръсна за слива. Но това нещо е нормално. Те вече така ще са. Пътя на БСП е стръмен и е надолу.
Обаче нещо друго ми направи впечатление. Кака Кури каза, ние трябва да участваме в разграждането на старата система. Непонятна е това късогледство. Старата система, основните темели и желони сте вие. По-стара система от вас нема. Защото вие сте още от преди 10 ноември в системата. И я създавахте с болтове, завинтвахте, седеше монолитна. По-голема стара система от вас нема. Па вие ще ли сте да демонтирате старата система? Еми сега, освен ако не трябва да уточните, че става въпрос за самоубийство. Не знам, мисля, че трябва да бъде конкретна Кака Кури. Американско военно формирование нахлуло в български завод ли цехли, въоръжено с автомати и ги арестувало. Това нещо, като го видях, аз видях и запис, защото има камери, направо така се попиляха. Това само до преди 20 години тук в България, ако някой го беше казал, ще я помислим, че почва Втора световна война. Как изведнъж тия дет ги гледаме по каналите, нали, снайперисти, уния дето слизат с едни вертолети в приарапите там да ги да освобождават пленен американец, а па арабите са лоши, па те влизат вътре, па ги... Тия изведнъж се появиха в българското предприятие без да има никаква причина. Аз съм склонен да разбера, че както българските военни са лишени от известна част, нали, от надграждането горе в настройката, аз мисля, че и американските са лишени, защото не могат тук военните са глупави, па в Америка са умни. Даже допускам, че в Америка са по-тъпи, защото нашите поначало като ниво, нашата нация е по-интелигентна от техната, която не може да се нарече и нация, нали? Той е един сбиротак. Обаче, те влизат с това и сега, като няма какво да каже и сега мен ма впечатли това. Сега трябва да направим един обстоен анализ. И трябва кай да направим едно разследване и изследване. Кой има да разследваш тапир? Снимано е как влизат и хората къде работят вътре, викат помощ. Защото това са обикновени, те оръжия не са виждали. Нали знаете, че от 30 години не служат в армията вече. Ама трябвало голем анализ. Какъв анализ бе? Какъв анализ? Кой ме прати там? Джон Смит. Айде, Джон Смит, взимай самолета и се махай от България. Тук нали имаме бази, отивай си в Америка. Ти си негодник. Толкус. Платете на този човек, дето му съсипахте работниците, някаква сума. Дайте му 5000 долара там да се радва. Вие друго нямате, ма пари имате. И човека да си покрие щетите, ако съм убегали работа. Защото аз ако работя и влизат тества, отивам си още на обед, му казвам, ай, гледай си работа и се прибирам. Аз нямам намерение да умирам, да ме убие Жан-Клод Ван Дам с пушката, разбираш, или да дойде Арнолд Шварценегер с някой винтовка. И още не ме интересува. И какви анализи ще правите? Първо заправиш анализ, тремаш акъл. Така че не ни залудявайте с тия тая Шерум Мустафа и Брям Халил. Тая американска посланичка не замаява. Да си отива и тя в Арабия. Това в Америка. Извинявам се. И да не остават на мира, да не нападат предприятията тия негодници. След което говори бившия шеф на АПИ. АПИ не е, че кучето АПИ, а е агенция за пътна инфраструктура. Това е най-крадливото място в България. По-големо гепене оттам не вярвам да има, защото инфраструктурните ни обекти са огромни. И си стоят все такива, не помръдват, не намаляват. Колкото имаше да строиме по магистрала Хемус, толкова имаме и днеска, както и преди 10 години. А не, излъгах, откриха един участък от 7 км от Ябланица до Боаза. Това е напредък. Е, Байденандо, аз сега пътувах вчера. Строи се, аз видях. То са строи, ама чак сега, 75-та година почна строеш. Е, сега този участък ти казвам, че се строи. Да, бе, то се работи, и аз виждам, че се работи. И други участъци се строят. Да. Вече 10 години се строят. Обаче, факта е този. От Ябланица до Боаза 7 км. Тойто.
Датата е 2004 година. Не знам къде са я дали. Не съм я взимал. Някъде дават магистрали, не знам. А аз ти казвам, голямото мотане продължава. Защото даваме пари ние, от нашите дани те ги гепят. Дали са срокове и срокове е дал вожда и учителя. Така че не вожда, забравя него. Той вече той... е учител, но не е вожд. Така ли? Ми отпадна тази титла. Сега е само учителя от банки. Така ще му ами викаме, ако стане пак вожд, как така се отмяташ? Като на той е Дънов учителя. Дънов и Бойко фактически са учителите. Ами ако стане пак вожд, бай пак ще стане вожд, ще казваме вожда. То титлата така. Идва с длъжността. И то оттапи вика, какво са седнали да правят ревизии, та хората на Северна България чакат магистралата, чакат тутманик, ама чакат 10 години, па не сте нищо направили, 7 км сте направили. А разстоянието, което трябва да се направи, от Шумен до Ябланица, знаеш колко е? Над 200 км е. 7 сте направили за 10 години. 7 км. Ами, това е което се кара по него. Има копано тук, копано там, тук е изсипан чакъл. Аз знам, това не е магистрала. То поне и трактор не мога мине. Нищо не мога мине. И кон не мога мине. А можеше и въобще да не я правят. Да, можеше. Така че аз съм видяла, че се работи. Аз мисля, че дали я правят или не я правят. Щом не мога се кара по нея, но и също. Аз така разбирам нещата. Има ли магистрала? Има. До къде е? До тук. Нататък има ли? Нататък копаха. Той бай Ивана е там посади лук. И той е копал. Това не е магистрала. И то накрая вика, хората чакат, как ще ги спират да правят ревизии. Чакат ли та хората бивол такъв? Хубавата изгониха като куче. Ами ако може и да направят разследване, половината парички ги цунахте, да ви ги вземат и да ги дадат. Да може, тогава вече ще се направи магистралата според мене. Искам само за миг да направя едно малко отклонение. Всички, които казват какъв е Жан Виденов и викат, той е най-честният министър-председател. Според мене грешат. И не трябва така да се говори на ангро. Най-честният е Бойко Борисов. Всичко, което го обвиниха, той каза, че не е верно. Същото го казаха ония Биков, Миков, Телешки, Кравов, там каквото има. Да не говорим за она сестра Речит, Сачева, която като я вида само ми настръхва гърба, а тя ми напомня за немските концлагери, дето ходят едни с едни униформи, жени, които са занали за женската част. Това е ужасна работа. Просто ГЕРБ трябва да я скрие, ако има 2 грама къл. Веднага. Тя прича някакъв такъв садист. С един стъклен поглед и нахална. Тя поне е калинка и е нахална. Значи, най-честният е Бойко Борисов. Да се разбереме. Да нема от днеска нататък недоразумение. Никакъв Жан Виденов, никакъв Петър Младенов, никакъв Жан Желев. Бойко. И последно. В Панорама беха политици и режисьора Стоян Радев. Като кой знае защо, това Бойчо Василев, дето води Панорама, човека с мънинките ръчички. Значи той е човек на 60 години, обаче ръчичките са му като на 6 годишни детенци, едни манички. Може да има някакви проблеми като малък, не знам. И той винаги държи режисьора, артиста, музиканта, ако има такъв, в края отделно от... И не му дава да говори, чак на края му дава. Вместо да е обратното. Защото политиците говорят глупости. Като почна да говори Стоян Радев обаче, Сачева, той е говорител на правителството от БСП, той е, дето е баджанак на президента, е бил женен за жена му, забравих му името, и кой беше още забравих? Как гледаха Стоян Радев? Стоян почна да говори, той си говори, човека е интелигентно, момче на четене, режисьор е, умен е, всичкото му наред. И като почна да говори, първо неговия начин на говорене се различаваше с около 40-50 години напред от това на тия негодните, Хелена Сачева. И второ, самото излъчване. Човек, който знае, който е чел, който знае какво иска, който знае как да го каже, той говори спокойно и печели веднага аудиторията. И видях само тия, е така гледаха. Като бито коте. Разбираш, като
да не кажа какво бита. Каква завис, такава благородна. Кво ли си викате и да мой ние така, мамо, стара. Ама кът трябваше да учим, търчехме по партията и не можехме да научим некои неща. Избягнаха ни некои неща. Половината език не научихме. Вместо с 50 хиляди думи, боравим с 500 и некси. И всеки съм сигурен, си е казал, ще седна аз да чета малко, че малко ние тук се излагаме с тия хора, като се събираме. А Стоян си говори спокойно. Не поставя никакви дилеми, не скача в раз никой и реди изречение така, както на български език се редят. Е така. Моят съвет към политиците е: и без това парите ни ги взехте. Кое с нормални заплати, честни, кое с крадене. Пригответе си некой лев, викнете 30-40 артиста, режисьора и се събирайте в групи по интереси и ще дойдем и ще ви преподаваме. Ще ви кажем, говори се спокойно. Ако обичате сега, прочетете един роман на Хемингуей и един на Скот Фицджералд и ще обогатите с 10 думи речника. Пак после взимате Достоевски и Чехов още с 10. И полека-лека за една година и с малко бой зад врата може да заприличате, като говорите, на нормални хора със средно образование. Ето, това исках да кажа днеска. Много така беше хубавичка седмицата. За чорапите нема да казвам. За калцуните, чорапите и гетите. Да. Бай Сандо, виша в 24 часа. Борис Джонсън се ожени на тайна церемония. То ги са си пати англичанки. Трета е. Просто ги раздра. Страшен пич. Улъв обаче скача. В Уестминстърската катедрала. Гостите са били поканени в последния момент, естествено. Тайно, да не би някой да разбере. Да нема атентат. Да нема атентат към безценната му фигура. Ама я виж колко е красива. Кой, Джонсън ли? Не, дамата бе, Бай Сандо. Виж, млада, красива. Тък му ще кажа, а не се е събудила още горката. Той обича на идиот. Не видиш ли? Да бе, ама дамата му е хубава. Като е министър-председател на Великобританската империя, аз се чуда как не е отишла мис свят. То е ясно, че ще иде. Къде ще иде? Нема да дойде при мене. Ще иде при Борис. Пише ли за чорапите? Пише, да. Чето го стрита. Кво пише за калцуни? Сега ще ти кажа. Стига де, Бай Сандо, не е смешно това. Не е смешно. Трябва да му турат партенки на това. Кое, на Митко? Не, на това... На това другия? Да. Ресторантьор ли е? Какъв е кафеджиле? Трябва партенки, ама такива от войнишки партенки. Дед, като ги измагнеш от краката и стоят прави, така стоят на вити. И да му ги турат там, никой да не му вле. Защо си дават чорапите, той идиот, че ги переш ги прода? Според мене, защото бяха много, аз видях по телевизора, имаше едно 100 чифта чорапи хвърлени. Ема той е като знак на протест. Знам, ма стоката си е стока. Искам да кажа следното. Просто да са пловдивчани, поне са много такива, те са еркек хора, корнац хора са, да се разберат и никой да не му ходи в заведението. Все едно е пандемия. То било затворено, доколкото разбрах. То е затворено, защото той сега е в ареста. Ама нали ще излезе? А те са удължили с 72 часа ареста на Ивайло. То толкова имат право. Без обвинение и без такъв акт, какъв беше, 72 часа прокуратурата. Да. Три денонощия. Да. Те са удължили тук с 72 часа, но ние не можем да удължаваме повече времето и отиваме към реклами. Какво се забучила в това вестник? Какво толкова пише вътре? Не съм чела събота и неделя и нещо се загледах, Бай Сандо. А и ми е интересно. Събота и неделя имахме празник, знаеш ли? Не. Моята дъщеря имаше имен ден. Горкото, да. И то. Горкото ми... и то. Мъчили сте го някъде да празнува? О, празнувахме, да. Къде? В един ресторант. Няма да ти кажа кой, но беше много хубаво. Добре, добре. Тя е мъничка, но виж, абитюрентки така ми. Тук дъщерята на Юлиан Вергов е с много красива рокля, както и Дара Екимова е избрала синьо. Нека да видим един клип, за да си спомним защо е избрала синьо.
Няма цвят без твоите сини очи. Съшва целия свят твоите сини очи. А където погледна, виждам те, сините ти очи, виждам целия свят. И където отида, ти си там. Избере синия рокля, според мен, Пай Сандо. Не, роклята хубава, ама това аранжимента мен...
ПАБАБАП, това беше от начало до края. ПАБАБАП. Страхотна е песента и пожелаваме на добър час на всички абитуриенти. А сега да се върнем малко към нас. Изчислено е, че 7% повече заплащане получават блондинките. И тъй като днес Бай Сандо е световен ден на блондинките, при нас е една чудна жена. Това е Димитрина Василева. Добро утро ти казваме. Добро утро. Радваме се, че си при нас. Добро утро! Разбира се, в прекрасен вид. Минавах наблизо. Я виж каква диадема. Ти малко си като тая Катерина Велика беше такава. Малко на руска бие. Така сега... е модерно. Браво. Ако искаш, мога да ти я сложа да те видим как не, ще изглеждаш. Не, аз не съм още минал в тази мода. В банкия, така гойде, нали? Да, така. И в Холивуд така гойде. Поначало банкия е фактически носителя на модата. Точно. Така е, така, да. Момичета, нося ви пастички от Никай. Страхотно. Защото са... Най! Благодаря. Заповядайте. Малко по-късно ще се почерпим. Така, на Бай Сандо му нося нещо от хладилника. Не ли знаеш, Бай Сандо? Мале, майко, аз съм безчерен дроп останах. Добре, другия път ще ти донеса кило сирене. Да, чучук. Не. Седиш... Заповядай. Добре. Това е... нещото, което присъства във всяка къща, бутилка от уиски, пълна с домашна ракия. Мерси много. И заповядай. Няма да я вада. Няма да я вада. Желайте за феяне. Ама ти винаги ми подаряваш нещо, аз ще взема така на през ден. Еми, може и ти да ми подариш нещо. Разбира се. С удоволствие. Помисли си. Аз не съм стиснат. Тогава и ние имаме подарък за теб. От блондинка за блондинка. Заповядай. От блондинка. Заповядай, настани се удобно. Всичко. В един тиган. Албена е писала любовни книги. Чудесно. Софиянката слага още от всичко в един тиган. Албена Ненкова. Нашата редакторка. Това е Албена. Чудесно. Да. Прекрасна книга издадена. Ха-ха, тя е специално за мене. Благодаря, Албена. Благодаря, Албена. Всичко най-хубаво ти желая. Това, не знам това, коя книга поред е? Не мога да ти кажа, ма едва ме спасила тези екземпляри, защото в книжаниците е разграбена, даже са били на 2-3 места и вика просто цялата в кръв бех, едва 5 екземпляра успях да откъна. Всичко започна пак с едно ранно телефонно обаждане. Ми то всичко почва с телефон. Не много приятно начало на деня. И след 4-5 чаши водка. Но пък доведе след себе си. Прощавай, че те прекъсвам, но виж, ревизия в културата. Аха. А, крайно време, мога да го кажа на него. Ето го този тутманик. На място за заложени минимум. Обаче, нека не забравяме едно друго негово интервю, в което той каза, че ще трябва да се превърне в ракетьор и да извива ръцете на министра на финансите, защото системата наистина, тук вече съм абсолютно съгласен с него, системата е недофинансирана. И ако се превръщаш в ракетьор, защо говориш за закриване на театри и за освобождаване от тях? Защото като има човек, има проблем, няма човек, няма проблем. А да как не? Да се оптимизира сектора? Изобщо може ли да се говори за оптимизиране? Може, разбира се, може, разбира се. Предишният министър на културата, само се спомням, тъй като аз много пътувам в страната и знам от директорите, предишният министър на културата на всеки 6 месеца искаше планове за оздравяване на културните институти от всеки един директор на театър, който е на загуба. План за оздравяване. И по този план се работи. Имайте предвид, че е много трудно в момента спрямо кодекса на труда, пък да уволниш работник, пък ама ли да уволниш директора на театъра, само защото не се справя? Спрели сте, сериозно ли е това, спрели сте театри да започнат подписка с искане за оставката на министъра на културата заради това негово изречение? Не съм изречение. Спрял, аз не мога да спра колегите ми, когато искат да направят нещо. Само имам въпроси, отправени към мен и към Съюза на артистите и управителен съвет, да започваме ли подписка за искане на оставка? И аз не съм ги спирал от гледна точка на това, просто съм казал. Що не му се обадихте да попитате дали наистина връщам се към... Значи, ако до сега Бойко като беше на власт, тоя не каза въбел, копче не каза. В момента, в който не е Бойко, за да скача и да си върши фактически работата, която е на синдиката, винаги е против работодателя и пази правата, то е ясно. Но що се отнася до тези работи, дето каза министъра, искам да ви кажа, че той е прав. Има закон, по който се финансират театрите.
Той гласи следното. Ако изкараш 1000 лева, държавата ти дава 3000. На всеки лев по 3 лева отгоре. И те ти стават 4000 лева. Ако изкараш 10 000, държавата ти дава 30 000. Ако изкараш 100 000, 300 000 ти дава. Колкото си изкарал, още по 3 лева на лев. И с тях плащаш заплати, осигуровки, телефони, парно и дейност, и ток. Бай, Сандо, какво ще кажеш да поканим Христо Мутафчиев? Да си изпием кафето, да се разберем. Добре, поканете го, нямам нищо против. Да ви дам ли телефон? Да. Сега ли ще поканим? Аз го имам телефона, няма страшно. Става дума за друго. Ако държавата почне да спазва закона, няма нужда да ги затваря, те се затворили. Защото фонда работна заплата, когато му е 100 000 лева на месец, а той изкарва 40, той не може да плати заплати. Да. И знаеш какво се прави до сега? Години. Държавата му дава 100, той е изкарал 50. И му казва, на червено си с 50. Накрая на сезона това се маха на червеното. Да. А тея пари ги взима от другите, които па имат много работа. България има 5-6 театъра, дато изкарват парите. Останалите винаги имат да плащат или парно, а или ток, или хонорари, или не са си изкарали заплати. Ето, ако поскъпне парното още малко, не всеки ще има да плаща. Не е от парното, работата е от това. Разбирам, просто се сетих аз. Когато има прекалено много театри в един регион, в който няма хора, те няма как да съществуват. Бай, Сандо, какво ще кажеш да закусим сега? Път? Дай да закусваме, ако съм седнал аз за себе. Благодаря. Мутафчиево, тук натрадък ще го виждате вече. Бойко не е на власт. Да, и Дани, и ми за теб. Той до сега беше в дън в миша. Бай, Сандо, ти нали беше на диета? Ами на диета съм, аз ям. Само салама ям аз. Аз не ям хляба. И домакчетата също са вкусни. Хляба ми го ям. Как сте? Кажи, тази сутрин. Добре съм. И ние имахме един страхотен празник. На 24 май, в Денят на буквите, празнува село Иваняне, което е едно... Това е част от банка. Част от банка също, да. Имаше много гости. Новата кметица беше поканила фолклорен ансамбъл Люлин. О, чудесно! Танцуваха. Децата много често там са ни на гости при нас, защото са близко. И народната певица Таня Скечелиева. Ако я познавате, да, познаваме, едно изключително мило същество, което така хубаво пя. И аз питам озвучителите, благодаря ти, голяма да пораснеш. Колко по-голяма? Питам озвучителите, колко ще пее Таня Скечелиева. Те казаха ми целият репертуар. Ами той е целият репертуар, е 6 часа. От друга страна, банки е много важно селище за България. Така че така и 6 часа са малко. Така е, хубаво беше. Бате Бойко идва ли? Е, бате Бойко за пореден път не дойде. Да. Аз имам упрек към него, защото той... въобще не е дошъл на нито едно наше културно много мероприятие. Много той въобще на никое културно не е бил. Не се притесняйте, да. Не сте много вие... Много ми е мъчно за това. Той в София не е бил на културно мероприятие, но много го притесниха. Притесняват го напоследък човека, тревожат го и той не е добре и си стои вкъщи. Да. А и още нещо имаме в банка. Се случи нещо много приятно. Това е... Открихме изключително интересна изложба в галерията Андра на Ралица Стефанова, която е фотоизложба. Това е фотоизложба на едни големи снимки. Снимки, които Ралица Стефанова е снимала в поречието на река Градоманска. Това са боклуците, които е виждала. Обаче, така са снимани боклуците. Чували, парчета, пластмаса, стъкло, някакви текстили, фрагменти от някакви изоставени, непотребни вещи, които, ако ги погледнеш, нали така, в първия момент, събуждат отвращение. Но тъй като камерата, която е снимала в лицето на Ралица Стефанова, вече толкова е приближила нещата. Виждаш ли как изглежда? Това, например, е... това са парчета асфалт. Да. Можеш ли да видиш? Ето тази река,
която е заляла всичко. И той изглежда нещо много абстрактно, много красиво, с различни цветове. И точно това е окото на художника, който в грозното вижда все пак нещо красиво и е успяла наистина да превърне тези боклуци в някакви красиви художествени... В изкуство. Да, в изкуство, да. Има такъв така, един кажи, филм. Бай, Сашо, какво? Има един филм, казва се Граждани на Кейн. О, страхотен много филм. Много дълго време това беше признат за най-добрия филм на всички времена. И все още... Филма е с Орсън Уелс. Да, гледала и съм го. В него имаше един кадър. Значи ти мислиш, че снимаш отгоре Ню Йорк. Защото има едни кутии и такива, които са сандъци. А те снимат в мазето му. Той купуваше масово произведение на изкуството. И поне са ниски, други са... И това нещо изделяше като град. И когато приближи, да, разбрахме, че това са кутиите и сандъците от статуите, които е купувал и други произведения на изкуството. Изумителен филм. Сега преди 2-3 години обявиха Кръстника за най-добрия филм на всички времена. Но за миналия век беше Граждани на Кейн. Аз, доколкото имам информация, все още в тези класации Граждани на Кейн, значи до преди 5-6 години, да, беше все още на първо място. Това, което така, последно... На мен ми е много приятно, че влезнахме в този разговор, защото прочетох също така в вестник 24 часа Павел Койчев подреди животни и световни знаменитости в езеро. Това е къпането на скулптура, това е изложба, която се прави в секунда само забравих, къде село Осиковица. Чували ли сте? А тук в България, да, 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 да. И така виждаме една снимка, която доста интересна. Има една картина, видях, че отгоре има поставена на Мане Олимпия скотката само тялото на жената. Точно, да. Точно. Да, това видях. Как само тялото? Ами, както е се излегната? Направил го е на винил или на нещо и го е така изрязал. И не е цялата картина, защото той има негърка гувернантка, да, да, тя лежи, да, да, по едни вуали, по една черна котка. Тя така скава картината Олимпия с котката. Това е изрязано и е турено готино отгоре на водата. Лежи си Олимпия върху, да, водата. Върху водата. Как я покажи па? Картината картината, заради която е бил бит с камъни. Еми да, голко тяло така, да. Не са и другата харесвали, е закуска, да, на тревата. С пикник, да, мъжете са облечени, жените са голи. Необикновено така става. Ма не, много майстор често в живота. Големия майстор. Ти, Байсан, доходил ли си на такива пикници? Разбира се. Аз живеех в Лозенец до парка на Свободата. Там горе гората е гъста. И ти в парка на пикник? Ма ние постоянно ходихме, защото никой не си водеше гаджета вкъщи, докато бехме по-малки, защото родителите пищат. А гората, ние играехме в нея, тя е много голяма. Да. Тя долу излиза чак на Дианабад. Да, да, знаме къде. Аз знам места в гората, където не, нищо не минава цял ден. Мога ходиш гол, няма никой. И место кошница от дявол. Кошница, кой ще ти носи кошница? Така да, така. Върху одеялото разпилат кошницата. Не стига, че друго ще правиш, ми ще я храниш. Айде, моля се. Счита го за работа, бе, Сандо. Да си купи баничка, бе. Кажи, Дани, какво искаш да ме попиташ? Димитрина, разкажете ни за вашия блондински живот. Вие също сте блондинка и днес празнуваме. Така ли? Днес е деня на блондинките. Да, световия ден на блондинките. Защо е Елена... Дъщеря ти е черна, па ти си блондин. Как става това? Аз имам два периода блондински. Първият период беше, когато бях актриса в Смолянски драматичен театър. Драматичния? Да, в едни далечни години и играехме пиесата «Професия за ангели» на Драгомир Асенов. Чувал ли си за тази? Този мракобесен автор много отдавна не се поставя. Той е отдавна от не комунизма, се поставя, да? Да, но беше интересна постановката. Хубав беше спектакъла, беше интригуващ, защото се разказваше за журналисти, как се влиза в журналистиката, как не е лесно. Той готин театър беше, Смолен, много. Моля? Смолен беше много хубав театър. Много хубав театър беше, стария, да. Стария ли бехте ли в новата сграда? В старата сграда. Старата, това аз бях актриса там една година след като
Тодор Колев вече е напуснал след прословутите му след заточението, думи, кажи. Да, че има трима тошковци. Знаете ли го този случай? Да. Че има трима тошковци, които размиват България. Тодор Козарев, който беше в цирка, работеше като клоун. Тодор Колев, който беше актьор. И Тодор Живков, който беше... Всичко. Беше всичко. И затова Тодор Колев е бил заточен в Смолянския драматичен театър, но пък може би той е вдигнал нивото, когато аз работех там, бяха много добри. Той разправяше, Тодор вика, да. И аз чакам разпределение и казвам, какво е така, не мога да кажем, не. Кажи ме първата буква С. И той вика, аз викам София, край. Радост. Така, и аз съм актриса. Там и вечерта са гледали представлението. Група от киноцентъра. И ме харесват мене за филм. И ми казват, след представлението ми казват, много ви молим, утре в 10 часа ще правиме пробни снимки. Тогава не се казваше кастинг. Да, пробни. Пробни снимки. Заповядайте, ние сме ви харесали вас и още двама-трима от театъра, нали, да ви снимаме, подгответе си някакво произведение да кажете, така да разиграете нещо пред камерата. Обаче аз щастлива, викам, Боже, трябва да съм много красива утре в 10 часа. И отивам и си купувам. За първи път започнаха да пускат някакви блондори. До тогава жените се изсветляваха с съвсем други пърхидроли и така нататък, които бяха много опасни продукти. И аз купувам някаква боя и сутринта ставам в 10 часа естествено и започвам да се боядисвам. Боядисвам се, обаче то не излиза блондинка. Излиза една рижева, рижева, точно като лисица. Сресвам се на някъде си, оправям се и в 12 часа цъфвам в театъра, когато хората вече са си прибрали нещата и вече са готови да си тръгнат за София. Като ме вижда режисьора Зако Хеския, не кой да е, когато аз вече познавах, защото беше излезнал филмът Осмия, който беше много хубав филм, и тримата от запаса. А и после той снима това за Ревон на Драва. За Ревон на Драва, но преди това снима Бой последен за бригада Чавдар. Бай Санто знае какво е бригада Чавдар. Това е бригадата, която е действала около Сълтица и Пиртоп, защото ние там бяхме позиционирани. Дето не е бил Тодор Живков, а се прави, че е бил. Да, той не е бил, той е бил пълномощник на партията. И... Пълномощник? Сега Бай Санто! Жена му го е хранила в банка, е била в санаториума, лекарка, тя е кадърна жена и всички знаят как той е ходил там, той е безделник и тя го е хранила, е стоял с месеци и играл с тия там карти, там му викали Тошо Скамбила. Тошо Скамбила, това нещо не го знаехме тогава. Ние играхме партизани и бяхме в истинска партизанска землянка. Браво. 8 месеца, като започнеш от 5 октомври до 8 март. Колко? Октомври, ноември, декември, януари, февруари, март, 6 месеца. Те, на 8 март бяха последните снимки. И, но преди това, нали, за блондинката, и те ми казват, а вие снощи не бяхте ли с черна коса? И аз викам, да, бяха, но сега не съм ли по-хубав? И вика, сега сте като лисица. И пропадна. Но въпреки всичко, Зако каза, скара ми се много, че съм се боядисала. Каза, подстрижи се, остави косата да ти расте. И през лятото никога няма да забравя как ми пристигна тогава една телеграма. Моля, явете се в киноцентъра на дата, так, так, так. И тогава много ме хареса той. И ме взе, играх Пенка партизанка. Беше много хубаво, да. А сега, моля, явете се пред вашите екрани за рекламите по Национална телевизия България. Време е за нашата мисъл на деня. Влюби се в някой, който харесва лудостта ти, а не в идиот, който те кара да бъдеш нормален. Чудесна мисъл. Това кое го е казал? Google или Google? Фейсбук. Google. Google. Е, в Google сигурно е
Преписано от някой. Е, има си хас. Да, да, трябва да прочетеме някой. В Фейсбук го видях песен. В Фейсбук. Е, браво. Много е хубаво това, дето почва на Хемингуей романа За кого бие камбаната. Като чуеш да бие камбаната, напитай за кого бие. Тя бие за теб. Жестока работа. Не, ма тя, за да го подсеща. И така, разказвахме за това как съм станала блондинка. Кажи сега за филмовата кариера. За филмовата кариера свършва филма на Варненския фестивал. Аз бях първа сред гостите, естествено. Що гости, бе, ти трябва да се покланяш на сцената? И покланях се на сцената там, нали, са гостите, които екипа се... Екипа се кланя, да. Екипа, да. Да се подсилиш, добре. Благодаря много. Да. Ма прескачаш ти 6 месеца, какво стана? През 6 месеца... Не казвай на никой. Беше много интересно, защото, моля ти се, това е изключително... Войници обслужваха всичко. Те носеха храната, те... А кои артисти беха колегите? С кои снима? Велко Кънев. Ангелов, Юрий Ангелов. Юрката. Така. Брат ми беше едно момче, което играе... В театър Сълза и смях на Елена Кънева беше приятел по това време. Вихър Стойчев. Вихър Стойчев ми игра брат. Много хубаво, красиво момче беше. Георгиев. Георгиев. Кой Георгиев? Имаше Георги Георгиев. Не, Георги Георгиев, не. Добре, както и да е. И така много бяха. Те всички бяха партизани. И къде снимахте? Снимахме в село Буново. Точно под моста, да. Там ли спехте? Бяхме позиционирани в Пирдоп. Я ми кажи, вечер какво ставаше в хотела? Вечер ще ти кажа какво ставаше. Купона, аз бях 18 годишна. Не се задържах по купоните. Но винаги присъствах, понеже даваха по 4 лева на ден. Даваха командировки. По това време... Срам ме да кажа, но аз започвах да пуша цигари. Много добре си правила. От това по-хубо нема. Десет деня против тютюнево пушене. И тогава имаше една страхотна марка, бяла, прекрасна кутия. Струваше 1,80 и за тези 4 лева аз си купувах две кутии всеки ден. И ги събирах, все още не пушех, но когато идвах тук в София, си позволявах да запаля с кафето. 1,20 беше борото, 1,80 кента, а българските с филтър беха 60 стотинки. 65 струваха стюардесата. 32 стотинки струваше слънце. Слънцето, да, но те бяха без филтър, те бяха за по-обикновени хора, ние пушихме. Пушихме кент, защото... Сте необикновени. Необикновени. Артистка как... Артистка как ще пуша слънце. Естествено. Но купоните бяха страхотни. Виктор Чичов беше... Бил съм аз, оператор е бил. Оператор, да. Бил съм аз на много такива купони. Беше страхот. Да, имахме и руско присъствие. Рускинка. Един съветски актьор играеше. Съветски артист. Съветски артист. За мен е интересно една не толкова сериозна тема като блондинството. Блондинството, да. Така. Но за мен е интересно сега за утрешния празник, който е 1 юни. Подготвили ли сте нещо? Вие сте със сериозна професия вашия край. Ще има ли празненства... Всяка година на 1 юни подготвяме страхотни тържества за децата. През годините, сега като си спомня, понеже Фейсбук непрекъснато ми връща спомените, и в една от годините съм била с зимното яке, всички деца с качулки, студ. И прехвърча сняг. На 1 юни, да. На мен ми се струва, че... Беше много студено. Това си най-утре да не падне снега. Днес по планините си има снега. Майка ми разправа, че на 24 май един път не съм можали да идат на манифестация в Бургас, защото валял сняг. И то в Бургас, където климата е много по-мек. Това ми разправа. Да. Запомнила е датата, защото има манифестация. А какъв е културният календар на Банкя? И културния календар на Банкя в момента аз не съм заместник. Аз мога да ти кажа до към 9 часа. До 9 часа всеки става, минава покрай къщата на Бате Бойко. Не. Прави така, метамера и продължава вече нататък.
А може би трябва да бъдете заместник кмет на Банки? Да, има си хора, които отговарят за това. Мене само ме канят, аз отивам, свършвам си работата изключително професионално, на ниво, защото ако единия път е студено, друг път е топло, аз изгарям на ръкави, на венчета, когато съм с носия, защото много често съм с носия, изгарям на венчета, носа ми почервенява, бузите ми пламват или пък се чудиме как да се скрием от дъжда. Има изключително бурен културен живот. Е, покрай пандемията малко затихнаха нещата. Като навсякъде. Но да, като навсякъде, но винаги. Много интересно второто ми блондинство, откакто останах вече блондинка. Работя в Швейцария. Град Давос. Познаваш го. На един хвърли... Дете събират големите началници. А, така. Всички икономически големи мероприятия. Има огромна зала. Тя е огромна-огромна, колкото малко по-малко от арена Армеец, да кажем. И там отиваме и първия работен ден се събираме момичета, които ще играят в програмата, нали? Две момчета и шест момичета. И така... Всички сте българи? Не. Международна програма. Международна, да. Аз българка, една чехкиня и другите Санто Доминго и Бразилия. Нема ли и негри? Имаше и негри, да. Точно и негърката ще ти кажа какво стане. Задължително е. И шефката ни оглежда така всички и казва, ма вие всички сте черни. Смисъл... Негрите са черни. Не, в смисъл с черни коси. Бай, Сандо, моля те. И ме гледа мене и казва, Диди, ти утре се бойди се и ела руса. И аз казвам, добре, за мен е все едно как ще протече моя спектакъл. Пех две гръцки песни в програмата, които бяха на Кичка Бодурова от плочата и от гръцкия период, за което аз безкрайно и благодаря, защото тези две песни ги купих от радиото за 30 лева. Днес ще ни изпеете ли нещо или нещо друго сте подготвили да чуем? Тя имала ли е друг период, освен гръцкия? Така, и на другия ден аз вече буди, съм се подготвям има. Се. Американски период, в който е пяла, къде е? Не, никъде не е пяла работа. Тя е така, брокер на недвижими имоти. Добре, няма значение. Ей, бай са. В Лас Вегас ми беше на представлението. Да, така, гледам. И на другия ден, какво мислите, че става? Аз съм руса, харесвам се в огледалото, много добре ми стои косата. Вече съм блондинка, още нямаше вицове за блондинки, аз съм щастлива. Отивам на работа и до мен застават още 5 момичета руси. Те решили, че щом трябва да има русо, значи всички ще са руси. Включително и негърката. Негърката беше бразилка. И тя се изруси. И тя се изруси. А косата й огромна. И вие представите ли си тя колко боя и колко труд, енергия е вложила в това да стане блондинка? Те друго нямат, ама имат енергия, така че спокойно тя се... Да, аз мисля другата седмица да дойде блондинка. Блондинка. Ела, ела, тема ще отива. Да. Знаете ли какво ми каза тази жена нещо за Бразилия, което е било много страшно? Тази жена беше осиновила 5 дечица. И казва, че в Бразилия това е изключително голям проблем, че се раждат много деца без родители, отхвърлят се и така. И тя беше осиновила 5 деца и така изведнъж... Нали, беше обикновено момиче, изведнъж така ми се издигна в очите, защото това да дадеш живота си, работата си, труда си на толкова много деца, които... Сигурно никак не е лесно. Сигурно не им е лесно, да. Някой беше ходил скоро и казваше, че ги предупредили в хотел. Значи, както е хотела, отпред тротуара на хотела, то е на главна улица, нататък да не ходят. Ами сигурно толкова така... тротуара пред хотела, защото има пикола и такива, дето са пазачи. Пазачите, от там нататък ще дойде, ви, те после са разбрали. Група дечица идва, те са такива по улиците. На около тебе, каквото имаш по джоба, всичко взимат и щият. Ни мога ги фанеш, ни мога ги гониш, ни мога ги намериш. Страшно било положение. Да. Аз имах друг случай така в Швейцария. Давос се намира много близо до Клостърс, където принц Чарлз
имаше вила и ние всички ходихме така с да надеждата да го видим. Да видим принца. Да, там си купих карта за басейн, на който ходих всеки ден. Заплатата, ако ми беше 3000 франка, което са малко пари за Швейцария, картата ми за басейн струваше 50 франка. Да. Много ефтино ти излиза. Да. Ефтино, те не ми взимат на мене. Това са си законите. Значи ти трябва да получаваш толкова достатъчно пари, за да можеш да си платиш карта за ежедневно ходене на басейн. Аз действително ходих всеки ден. Давос е много интересен град. Той е град на хълм и долу, нали, в равнината. Главната улица за почва, една улица има така, слиза надолу и слиза вече в равното. И всички други улици са е така. Съединяват едната с другата улица. Много интересен град беше. Намира се в кантон Граубюнден. И оттам вече аз... Руса. Блондинка. Вау! И от тогава и до ден днешен винаги си блондинка. Да, много се харесвам. Само веднъж за една реклама на HBO бях си направила... Тъмна косата, беше страхотна реклама. Много се радвам, че участвах в тази реклама. Но веднага се изрусих, след като приключиха нещата там. И така. За мен е интересно, преди малко ни каза, че понякога изгаряш, било то на тениска, било то на венче. И се замислих в вашата община, когато правите празника на децата. Да. Тогава вплетен ли е фолклора в цялата празнична програма? И винаги ли вплитате фолклора, когато се прави? В Банкия имаме едно читалище от Ец Паиси. Да. Там има страхотна фолклорна група. За деца и за по-зрели. А утре ще бъде ли тя включена в празника? За утрешния ден все още не се разрешава. Значи, за да се празнува, все още се иска разрешение от голяма община. И за утре все още няма мероприятие. Но децата в събота и неделя... Децата на Банкия са обиколили алеята на здравето. Мога ти кажа за нас коя беше алеята на здравето? Твоята алея са някъде на друго място. Най-долу да, беше имаш... клуба Radio City. Той е на Аксаков ли, 6 септември на гъла. Да. След представление отиваме там. Каквото се черпим, черпим, тръгваме нагоре. При Ластрада имаше. Хлътнем в Ластрада. И към два излизаме и покрай Министерство на вътрешните работи отиваме в така наречения хамбара, който е горе. И на цялата това, на 6 септември увиха алеята на здравето. Защото навсякъде на здраве. Да. На здраве, на здраве, да. Ама ние действително водиме изключително здравословен живот. Освен алеята на здравето се откриха и велоалеи, и много алеи, които се посещават от децата. Планината е близо до нас. Тук може да вали дъжд, обаче при нас винаги между 7 и 9 грее слънце. Аз тръгвам с очила, тъмни и... И по едно време, бе, не виждам, бе, дявол да го вземе, свалям очилата ми, това ли дъша с слънчеви очила. Е, ваше лидера ми е не. Там си. Е, да, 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 да. Ами добре, да е, вратни ти кранчето, да не вали дъжд, да изгрее слънце. Той, къде са мера с него, бе, ти пък. Той човека, който от него зависи. Да, така, на 4 април вие взехте участие в изборите, а сега в Банкия подготвяте ли си вече за новите избори? Как? Още в петък отидох и предупредих. Машинното гласуване организирано ли? Да, машинно гласуване имаше още преди в Банкия. Не, то сега е закон вече. На два избора вече имахме машинно гласуване, така че сега, ако е задължително, не е имало проблеми. Банчани вече са подготвени. Точно. Плюс аз ви разказвах за възрастната жена, която искаше да гласува с машина. Значи има интелигентни хора, които не се страхуват, които не казват, ама той е на комунистите, пък той е не знам си какво. Абе машина, какво значи на комунистите? Какво? Да, и аз не ги разбирам тези неща. Ако си тъп и да. Не можеш да се оправиш машината, не го прехвърляй върху никой. Кажи си, да. Не мога и това е. Изчислили се бай Санто, че един човек може да гласува за 48 секунди. Като нищо. Так, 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 следващо, така. Но чух, че е имало един, който стоял 3 минути и половина.
Да, да, е, той понеже е виш и спи повече сега. И... За да го забележат, нали? Не знам, дано да не стане некоя патаклама, но е хубаво. Аз не съм си засичала колко време съм седяла пред машината, байца. Ти? Да. Ти аз гласувах машинно. Бързичко се справи. Нали? Да, може и за по-малко, 48 секунди. Гласувай, айде го толкова. Да. Кой има толкова? Аз дето въобще не мога с компютрите, ще се оправя с това. То си пише всичко. Компютърът е много елементарен, просто хората имат някакъв стрес, за да застанат пред него. Аз имам компютър. Вкъщи да. Си имам, имам и Фейсбук и си седа и си свалям такова. Направо си те представих, Байсанд. Понаучих се. А? Е, вижте. Любовна история от Вашингтон до Мъглиш. А, американка е избрала за съпруг българи от ромската махала. Ние просто... Кой знае как е била закъсала горка? Почти всеки ден. И не само на това семейство, на различни семейства. На всички помага. Ние се грижим за тези момичета, да, и за това ги поканихме в дома ни. Тези малки красавици. Изкъпахме ги и гледахме заедно анимационни филми. Те са красиви. Да. Да, да. Но да правят дечицата, те не са виновни. Да. Ами са виновни големите. Това е обаче доста интелигентен ром. Да, ако е ром. Да, вижда се. Може би просто там живее в ромската му. Не бе, скоро даваха един, който някой го осиновил, като би малък в Лондон. Да, и то момчето се върна. Като момче... А, го спаш къде? Какво иска той идиот? Виж това момченце, което спечели. Ян Гешев, само на 10 години вече е при нас финалист, победител. Народно в България търси да. Талант с изключително изумителни възможности. Почти направи да постави световен рекорд. Вие сте лесни дошъл при нас. И ги харесвате веднага. Честито. Благодаря. Един пояс ви трябва на вас. Колко подскока направи от щастие? Математически изчисли ли ги? Ами, т.е. само там на сцената или там след където беше като парти, там с... където свираха Junior Band. Смятай както искаш, позволяваме. На Blackdown на парти. Аз обаче не съм ги броял. Сега мисля, че са около 50-100. Може да съм по-малко. Така е подобава, защото... Браво, на цял живот математиците са ми съставали сухи и неинтересни хора. Сухари. Интересните хора, които познавам, са литератори, историци, география. Да, но моята преподавателка по математика в гимназията в Плевен беше страхотна поетеса и ние бяхме правили... Деса поетеса. Да, направихме рецитал по нейни стихове и трябва да ти кажа, ама че и математиците понякога... За любов ли бяха стиховете? За любов, да. В Плевен за какво да са? А добре, Байсано, кажи за какво да се пише, освен за любов. Има... Любовта е нещото, което свързва хората, което ги обединява. След това идва секса, започвате да си говорите. Вие като се съберете в компания, нали за това си говорите? Има стихотворения, които са написани като възторг от красотата на природа. Добре, кажи едно стихотворение. Не, аз по стиховете съм слаб. Ме ма дразна стихотворение. Добре, може ли аз да кажа? Разбира се, ние са чакаме. Кажи си, ма трябва да ще приема. Аз ще се вявам на вас, вече съм завършила с диплома съм. Идейки си запахтя на вечерта веднъж, Дженивир водица стана в цъфналата ръж. Джени тръпне цяла, Джени пламва изведнъж, бърза мокра до колене в цъфналата ръж. Ако някой срещне някой някъде веднъж и целуне този някой в цъфналата ръж, то нима ще знае всяко иде, кога веднъж някого целунал някой в цъфналата ръж. Ето едно прекрасно стихотворение на Робърт Бърнс. Шестица. Влезе ли? Приета съм. Добре, много се радвам. Аз имам и едно тъжно стихотворение. Някой друг път ще го кажа. Да, нека когато да имаме, да, когато имаме някакво... Кой чука в този късен час? Кой чука? Аз чукам, вика Финли. Каза, не вика. Знам, върви си. Всички спят у нас. Не всички, каза Финли. Ти май нещо си решил. Май нещо. Каза Финли. А той отива нощем да я
Деза, вие да не настине. Изпей нещо. Вие качели, сте създадени с проветка, мамо, става. Бай, Сандо, изпей унази твоята песен с двете думи, където знаеш. Коя бе? За нашата подруга. Тямо, тямо, тямо. Има една друга италянска пак така. Тя е само тямо. А има една друга, която е така. Амада мия, море мио. Амада мия, море мио. Амада мия, море. Ла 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 ла. Амада мия, море мио. И това е цялата песен. Бай сам доказа, че знае от две италиански песни, ама накрая се оказа, че знае само две думи от едната песен. Те са само с две думи. Она е такава. Само ти амо. Аз знам... И това е песен, значи, която спечели и Сан Ремо. Не помня кой е спечелила. Знам и на тая на Кръстника и знам и на другата парло... Йоканто. Йоканто. Е, това знам текста. Другите ги не знам. След прекрасния поздрав и по един подарък, заповядай и послужи благодаря. Празника. И разбира се, защото всеки ден имаме в нашето кафене. А, така. Заповядай, Ками. Дезинфектант. Дезинфектант, повядай, Бай Сандо. В петък го дарах на Еленка. Така ли? Да си такова горкото ръцете. Ти знаеш ли какво се случва един ден? Във Варна ражда ни се близначе, от което едното оживя, другото така, както и да е. Това, което е оживяло, миличкото всички му обръщат голямо внимание, защото то претърпя голяма операция на племенника ми дете. И всички го щипят по блузката, то вече, о, проходи детето, ох, така. И ние отиваме във Варна и го виждам аз и викам, миличкият ми той, Тони, как си, какво правиш, помниш ли ме? И той ме гледа и вика, да, леля диди на Льонката баща и... Съвременна младост. Изведнъж станах от двата пала. Нали знаеш за това село, дето едно село един. Ти вика, е, един копа. И той вика, тука ли живее Георги, еди кой си? Той вика, не знам. Кажи бе, човек, не знам, аз съм снаха тук. Чудесен финал на последния ден на май месец. Подготвяме се за 1 юни, за да усмихнем всички малки дечица. А сега с Ками ще ви поздравим с нашия финален танц. Бъдете здрави! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.